Ама се чуваме ли ние? Да, да, естествено. Мисля, че вече почна стрима. Здравейте на всички. Днес ще играем с Лили. Лили, кажи едно здраве на драгите зрители. Здравейте, драги зрители. Я ще ги ще пусна. Майко! Оф. Майко, майко. Проблем стана. Без исках, цъкнах тук на екрана, имаше такова на инвайт вака. Без иска. Добре, давай тук да играем. Какво? Да играем до. Брайде. Чакай да инвайт на някой, искаш ли Георги Кирилов? Не. Да. Той не иска да, да е в стрима. Не. Марти? Не. Той игра с Юли. И той ме вътреше. Давай, реди. Някой гледа ли го? Също ще ти кажа. Не. Не. Ти? Какво? Ти го гледаш. Е, да, съм аз. Майко, майко. Иначе по принцип баща ми го гледа. След това, като е готов. Гледаш сега. 190-ки? А не, това са 90-ки, я забрих. Къде ще кацаме? Къде ще кацаме? Да, добре. Не знам. Че сега да помисля малко. Айде, Шарка. Салти. Окей. Майко, този танц много ма кефи, ама го нямам. О, аз също ми харесва. Музичката е много готина. Да. Благодари на бъс драйвера или ти не знаеш как? Да, знам. Да. Добре. Ти каза ли на Антон? Сега ще му пиша. Той очакваше да му направи света. Не го зарязахме. След мен има май хора. При мен няма никой. Не, при мен няма никой, да. О, зелен тактикал. Айде, ботки, лагайте. Не мога гледа ли стрима или съм само аз? Не знам, трябва да погледна. Че съм напрегнат. О, айде. Чакай, аз ще видя. Не, никой няма. Убих един. Браво. Не може да му взема картата. Той е левна. Да. Не, сигурно просто се обряли. Колко рана, че намира. Ела ти дропна минита. Че има много. И колко много? 6. Вземам 4. Бей, хвърли ги. Ръшкаш ли? Не бе, материали взем. Че аз като съм бия и като съм на малко кръв, аз по принцип много се планирам като играя и много билдвам. О, да, и аз също. Хора има тук, ето го. Извън. Имам гранати. Той е някакъв дефолт. Ма са двама. Единия ног. 75 синьо. Не мога го хитна. Аз ще го разпава. Ето го, убил го. О, той има синтак. Искаш и... Имаш и помпа. Да, имам. Ето ти синтак. Аз имам сина помпа, не искам. Окей.
Что-то куиска сейчас ноги без помпы-то. А, о, я сама могу. Бри. Какой-то. Ну, только я вам получше хора. А, щит идет. На крайней игре. Сегодня мы как Эйджинси. Добре, сам с кома прозорить, да? Ну, что за то чувство? А, только. А, yes. Бри. Ай, стрелят ма. От... Къде? Саут-Уест. 250. Не виждам, ще се изключи, чакай. Майко, не, те са някакви еймботери, брат. Идвам. О, не оставих си SMG-то без искам. Нокнат. Бра. Две губих. Ра. Ма съм на две кръв. Но той имаше ли хилове? Ай, имам мини. Имам мини. А, добре, дай. Къде го фърли? Не знам. Да, да видя го, ама. Ко са на две хилот? Аз имам бандажи. А, на мен имам бандажи. Е, тук имам меткит. Окей, идвам. Thank you. Майко, сега как мога да махи? Ще гранати. Аз имам пет. Обиждам човек. Ей там. А, добре, чай да го им ботна. Не, няма. Вот. Не, как е? А, има, ето, тук, вътре в къщата мисля, че има. Да. Виждам стъпки. Да, 35. Къде? Дед. Браво. На фул парче. Аз имам много гранати. Имам... Аз също. 8 гранати. Аз имам 4. Ето ти. 2. Ето към Agency. Ето ти 2 гранати. А, ти къде. Да, дай. Бре, айде Agency. Колко кива имаш? 3. 3. Добре. Я човек ще видя ли някой гледа. Не, все още да. Аз ще го пусна на втория екран. Не, няма го пускам. Добре, имам 400 материала някъде толкова. Май жен си няма никой. Ми дай да убереме лута. А не, има лоя. Някъде там се лутят. А, дай му. Ти имаш и батъл пас за този сезон? Да. Да, чувам стъпки. Е, тук има... Ооо. Аз се бъгнах във вратата. Ой. Да, има дръмкара. Той е много добър, той е много добър. Майко, аз тук съм дед. Не, той е втори тук. Да, бе. Те, нищо. Те бяха много добре. Да. А, ти имаш симпомп. Разбрах. Не. Гледа го как иди това той. Антон ме инвайтва.
Ами аз го минах обаче там до капаните. Има зона. Трябва да махнеш зоната. Така ли? Да, аз като почнахме играта имаше зона. Стефане. Стефане, не ли? То не. Не пусти го, де съм? Не че... Да, Рошо, за да ме дразниш. Стефо явно няма да даде реди. Стефане! Не, чакай, той прави лайвстрим, чакай ще вляза в хитър да го видя. Как се казва канала му? Казва се Стефан Гейминг. С негова снимка. Той е в момента, ние говорим, чакай, чуй. Какво? Защо? Да не чуем. Тук съм. Айде, Стефо, спри. Стефо, може си в стрим. А, гледа само един човек, Антон, това си ти. Тони, айде да играме склад. Не, не мисли да склад. Ами, аз тогава ще левкам. Е, защо? Ами, защото... Какво друго да играе? Еми, креатив? Не. Ти си левка, ако искаш. Окей, ако решите после да играете, звънкайте. Тоест, инвайтвай. Окей. Okay. Гого, Юли, Марти, Лепчом. Кажете здравейте на драгите зрители. Правите. О, здравейте, здравейте. На стрим сте. Марти, буквално... Аз му скопвам в главата само. Да. Много е страшно положението. Тимнали сме се с Георги, защото... той си само салто има, не знаеш. Да, Марти бие само 66-66-66 бата, той бие написал сак чая за Aimbot, после си е пуснал Aim Assist-а. И бата бие само по 700 глава. 700 на... Чакай! Те са най-големите ботове някога. Ама ти си хем написал сак чая за Aimbot, след това си написал и... След това си написал, бе! Но... След това си пуснал и Aimbot-а и биеш само по 700 глава! И биеш само по 700 глава, бе, това е... Не, бе, бих по 1000 глава. Работи ли с това с чая, ако го напишеш? Марти, къде е Георги? Да? Да, Стеф. Да те питам... На втората задача... Не знам и аз, не знам и аз, не знам и аз. По литература. Да, знам. И Мони ме пита. И аз не знам, брат. Защото аз не знам там какво трябва да се прави. То няма смисъл това. Какво пишеш за задача? Домаш на ДР2, героите си, нещо си. Еми, няма да го правим, ще кажем, че не го разбирам. Да. Ай, Стефчо, на 30. Какво моля те, убиво. Пикекс ни го. Това не е мое. Сколпва ти към главата и те чака да излезеш. Бяга, ще те ръшна отзаде, за тебе. Не, това беше в него. Аз ти казах, просто това е... Не мога да убия, трима човек също не усетим, не става. Искаш ли сега сам да го убия? Оставете ми го. Айде. Ние ще си играем с Георги. Юлия, ела тук да си ден си. Не, не, не ме стреля, бе! Комрад!
Да. А ще ще го гръмнеш, бе. Той се има. Ето, гледай, той не спира да цъка копчето. Ето, сто човек е каска. Аз ти казвам! Аз ти казвам, ти не ми вярваш! Аз ти казвам, ти не ми вярваш. Ние с Георги си бяхме тим, нали, не можем и не можем, човек. Добре, айде. Ботки, какво правите, бе, ботки? Е, вкъс не те гръмна, бе, бе. Ти цупиш ли? Това го чух отдавна и с теб неговото гръмане беше много ми харесва. Мартине. Кучан на Маркуча. А, сори, това сте ще си ти. 17. Ма не се тимвайте всички срещу мене. Малко не е. Е, ма дали ти много добър? И аз съм iPad, мисля. Ти кучан на скара! Ти кучан на скара! Спрете, бе! Той е невъзможно срещу тебе, мати! Какво направи, че сте ботове? Нали не си? Марти, ти като виеш само каски. На тебе има си, ще ти прави играта. Да, аз ти казвам. Юли, какво направи, че съм добър в играта, вие не сте? Особено Гого с неговия бот на контролят в плеерите. Да. Ти имаш по-голям аймбот от мен. Ай, Юли, това си ти. Браво. Само ще ме изчакате ли да си хилна? Да, Гого, мечтай си. Контролен плеерите с най-големия бот. Да. И то така, ако беше да се изчака с филма. Ти гледай как там спомена ми беше с каска. Как папа ми двамата рибки. Ето, ако са, ако имах хеймбот, щях до сега му съм набил три каски и да е припукал. Да. Бате, Марти, ти нямаш мис. Ти нямаш мис, брат. Ти не мога да пропуснеш. Това е вярно. Ти като почнеш темката, не мога да пропуснеш. Аз ти кам. А, би ми се добавили. Охули, как ми скочи акъла. Как ми скочи акъла. Лера, мук по инстаграм. Знаеш, и гол, аз много пъти мисвам. Защото аз се стрелам. Да. Юли, мога ти казва. Много пъти мис. То нищо. Аре. Лера, бич! Много съм добър. Ето виж, ако има хейм... Ако има хеймбот, щях до сега... Не е притъпал. Всичките ми... Да, щях хино, че ако има хеймбот... 66. А не става винаги, умен. Толкова ставаше така, Ма ти всеки път така правиш. Аз да не ви давам шанс да ме пикнат. Ето виж, аз мислях. Отново мислях. Сте, Боре, не търпадвам! Не търпадвам! Моли, как само да иде в скоки? Кво ще докосва от мен и го вцели? Това ми харесва. Той го усетува малко. Е, гледай, само не спами! Контролер флера. Да, няма и си. Съсипа ми храната, брат. Къде си, бе? Къде си? Георги, спри! Какво му е? Какво е направил Георги? Аз не мога разбера. Кемпи? До последно, докато аз не те убих и аз не мога да се заградя. Ама да се заградим, бе! Еми аз так му го убих. Ти кемпеше за страната. Ема, ти не знаеш до сега какво правихме. Аз примерно убивам Мартин и той мене, после Юли мина и оп и убира двамата. Няма да търпървам, ви не ме стреляйте! Марти, какво му прави, пичага? Аз не търпървам нарочно. Не, вече не ме интересува. Не търпърли! Сега вече няма търпар. Всеки път бой.
който видя бой. И аз. Мати, вика не търпързвай. Ами аз мога ви убия и двамата, ако ми търпърнете. Не можеш. Мога. Гоу, аз не се биех. Гоу, аз не се биех. Затова аз те стрелях в тебе. Окей, не. Аз си пилвам, брат! Аз не се биех, да знаеш. Се става помпа си някакъв бати факира. Ама с комбат не мога да играе. С комбат не мога да играе. Аз с комбат, леле, пръсна. Майко, аз с комбата ще ви пръсна всичките. Мога пих с Марти. Аз с комбата няма рань. Те много добре се спомняш на Desert Zone Wars. Какво? Те бих осен на едно само с комбата. Да. Да. С хеви ме уби. Аре да не търпърваме! Георги от една сана, ако сте по другата, вие ми направихте сандвич. Марти. Това не беше на скина на Марти! Ей, аз бях там. Не ме ли уби Стефчо? Не, аз се бих с тебе, обаче Марти те уби с каска отзади. Аха, търпа. Обаче аз пак победих. С една каска на Марти 220. Айде, Стефчо, нали? Ако аз и Марти ти влезем, ще ни убиеш. Айде, искаш ли? Какво? През стената? Ти нормален ли си? Стой, десмо! Да. Да, пикекс ми на жена. Благодаря ти. Браво. Как бях на 6, видене ми дал от тебе. На 9 беше. Е, аз не можах да видя тази цифрата. Е, чак на мен ми беше напрегнато. Не ми лагва, се мога. Ха-ха, гади. Няма да търпардвам. Не моля, пробием, бе! 240 ФП. ФП? 240 ФП, ама нещо не стана. Кой играе още? Аха, ебат ти Юли. Юли нещо си заприличал на Марти. Бей, гледай, какви мисове пра. Пако беше Aimbot. Той е на синьо, Той е на шилт! Аз решавам да го пикесам. Леле! Ма как беше на шилт? Ти му наби 33. Аз не съм играл с никой, аз само ви изчаках да се сбиете, защото ми беше бъгнала играта и по-само като ми се оправи, само дойдох и ви... Ама не! Нали със семката те бих? Как имаш шилд? Чува се с рибам, не ме ли видя? Не. Що беше? Аре да не те първваме, ако искате! Кое? Аре да не... Кое? Аз се биех с тебе. Ти не се биех с никой и те оцелих. Ами си рак Марки. Да, стрелял си го. Гледай сега как ще лами! Ле! Няма как, братле. И да, Юли се стреляше с мен, Стефан. Не, те беше оцелил и аз му влязох в гръб. Е, не съм да оцелял, ма фотофа. Е, Гого се биеше с него. Да, и аз се бих с него. А, ти влезе ли, бе? Аз съм видим, че е глътка!
Бах, телешника. Не, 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 няма как, брат. Не. Той не беше се показал. Какво няма как? Просто се показах и те хедшотнаха най-бебе под кисъщата. Няма как толкова, няма как да ме хитнеш така. Само се имбота може. Нали да и аз така казвам. Не, директор! Стигаме! Стигаме, Стефо! Какво? Стигаме, Марти! Стига се търпи! Марти те хитваш, аз не мога Марти, да мисля да направя. Марти, ужасен си, брат! Защо? Не мога да те разбира! Какъв ти е проблем? Аз никога не съм те търпарвал! Поне както сега играеме. Файза, Юли! Оби ли го? Оби го за тебе. Юли, не знаеш, че се биеш. Да, аз бях до него и не знае, че се бие. Да. Не, вярно, аз го видях на стълбата, седеше, аз го стрелях. Гол, само тебе търпавам от сега нататък, знаеш. Стефо, бе, като в някакъв сериал индийски, смара малко по-бързичко. Не, не мога да те видя! Гледай го! Той има монитори на компютър по-големи от стаята му и не мога да види Георги, който не е игла някаква. Ами е човек в реално... Не, обърнах се на другата страна, затова не може да видя. По-голем. Не, Мартин не е реален. Той скача и няма. Аз знам какво е да си игра от телефон. Няма как да ме хитне докато скача. Стив, спри да търпаваш, бие с Юли. Да, биеш се. И затова той не, се бие просто, с друго. Да? Юли, кажи, че се бих. Бихме се. Ето. Той дори ми взеше и се и нещо кръв, аз после. О, Юли, биеш се, окей, Юли, биеш се. И Стефо, не, просто ти си много сот на телефон, това. Юли, не дай бяга куче! Не, Люли, не трябваше да пикех съм Люли. Трябваше да си има бой, но да искам на нощ. След 10 рунда спираме. А? Кой защо? Дайте пак тук хъп, нещо друго да играем. Ние вече играем от 90 рунда, Марти. Аз ще играем едно в едно някакъв такъв моб. Не, аресклад. Точно формация за склад сме, аресклад. Не сме играли склад, а? Айде, склад, айде. Склад, лепките крейтове. Чай да се гръмнат. Стига съм издавал перверни звуци, моля. Добре. Маняк ти, беше се. Аре, Юли, нали лепкаме, бе? Шмига. Ай, лепкаме, извиняй. Да, не, няма как. То си е слайд. Стефо. Искаш ли да видиш моите танци, които са ми най-отпреде? Искаш ли, Стефчо? Да, искам. Е, това ви е първия. После ми е тоя. После ми е тоя. Тоя. Да. И тоя. Това е на тоя на... Айконик скина.
Е, няма да стана, няма да играем, с който играем. О, Гоги, Гого! Добре, че хора, ще разпирам. Окей, Марти, дай ми лидерство. А, тогава прати покана на тоя. Прошу, Юли го правя да, с коронката. И я е Марта при мен, аз ще ви пратя покани. Аз ще ви пратя покани. Не, Юли, аз ще ви пратя покани, ще играем на скоро. Гого, Гого, аз ще ви... Ара, да играем едно в едно, Джини. Пример. Айде, Хора. Айде, Гоги, не, Гоги, не, Гоги. Не, така, Юли. Ти си някакви момент, човек, не мога повече. Какво? Те са някакви малумници, не мога повечето. Да, чай да им вайтна Гого, ако въобще ще идва. То не играе креатив, им вайтвам го. Да, не, не дей, аз до сега играх с него. Лиля, ако иска. Да. Семантик. Аре, Семантик, ако дойде. Какво е той? Един. Ми... Тони ме инвайтва, ама... Нещо е да играме. Да, аре, добре, дай до. Или арена. Дай до, добре. И геймър гърл ме инвайтва, но по-малко да разтъка. Ой, Мара. Дали си този танц? Кой? Ту си слайд. Какъв това? Rest up, left up, slide. Over to you. А ти? Ти, Юли, ти взе ли си? Не, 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 не го. За да може да се събереш за следващия път. За следващия път да бас. Имам 900, ако може, някой, ако може някой да ми гипне 50, ще бъде много яко, ама не може да си гипа 2 бъкс. Ти следващия, следващия сезон, първите 5 тайера са ти, единия ти е V-Bucks. 100. Mm-hmm. Винаги в началото на сезона има V-Bucks. Не можеш ли да продаваш танци? Да. Ти имаш ли танци за продаване? Които си купил от Айтъм Шопа? Е, не, не съм си купила. Иначе не можем. Изписва ли си винаги Epic will never ask you for your reward? Не. А е малко по-така ударно. Човек, защо играем арена? Не играем арена. Ме ми за 3 точки. Да, бъгва се. Не, на мен така ми взима точки. Ти преебали играта. Да, нещо става, защото виж къде остават постоянно зоните, работи. Да, това е защото ми да си играе с зоните, това е направено от самата игра. Защото унази машина, която е зад него в една стая, тя да. Може да мести зоната и всъщност Recon Expert и онзи, който е на онзи лоудинг скрин, ще се съберат и ще го победят, всъщност, това е цяло. Кой? Recon Expert ще го победят? Не. Recon Expert и онзи, който е на лоудинг скрина и се бие срещу тези, да. ще победят Midas, така, ако не се смета. Това ще е лошо. Да. И мен не ми зарежда графиките с теб, така че ще си виждате една къща и ще кемпа, докато не ми зарежда. Хай, че тия тука бутанги си ратно много отворени.
Снявам патрони, Юли. Окей, ли си с теб или да идвам? Ми идвай, защото нямам патрони. То това е най-лошо. А не, аз идвам към тебе. На един мой приятел, знаете ли как му взеха акаунта? Как? Не знам как му го взеха, ама играеше си изведнъж. Излезе от Fortnite. Пусна си Fortnite от начало и... Аз ще нямаше... Къде ти къски? Не, 10-2 човека, брат, тук има много хора. И му нямаше акаунта. И сега знаеш какво виждам? Защото нали с стария му акаунт бяхме приятели. И сега знаеш какво пише? Кво? Playing Fortnite. Че в момента играе, че толкова дед му е баннал акаунта, дед му го е взел. Сега пуска си Fortnite. Откъде бе, брат? Откъде влезе? Да, се връщам. Дай реди. Стефо, ретърнато лоби ли? Не, дай реди. Той ще дойде, Джо. Той ще си таутна. Той ще си тинкаут? Окей. Okay. Ама ние сега ще играем склад. Чакай. Аз ретървам. Джеса, цъкаме тук. И я дадох лип матч. Сори. Ох, мале, тук... Аз е тази игра най-вероятно ще спирам, не знам. Що? Колко ти са? Тепчо, ще чакаме ли бе, другарко? Кво? Ще седим на столче. Неприлично е това. Най-тъпото, че удължиха сезона. Ужасно е, да. Сезона ще е до 11... Този сезон ще продължи до 11 юни. Mm-hmm. А пък евента ще е след 6 дена. И там колкото показва таймера, да. Този сезон ще продължи до 11 юни. Да. Mm-hmm. Ако гледаш клипчетата на Homa Games и Dea, има историята, че който виждате на лоудинг скрина ще е един от... той ще е легендари скин на следващия сезон и той ще... Абе, има история. Много як. Значи ще е стотен тайер, той е пише. Добре, агенцията ще... ще се разрушила горе-долу. Има и друга история, която е, че всичко ще се наводни и целият да, ще останат, ще останат само Лейзи, Лей, Крита, Орол и Мисти. То ще станат и двете. И двете неща ще станат. Мида ще задейства злия план, ще го победят, обаче машината му ще проработи и ще наводни целият мап. Мхм. Дейжен си ли? Тия казани тук ще гръмнат. Да, и според мене. Не, той излиза вода от тях. Да. Като гледаш, тук излиза вода. Знаете ли още какво? Кой играе с тази кирка, която е от челенджите? Аз ще идвам. Добре, ако видиш знака, който е на нея, това е както на главата на Рикан Експерт. Ах, ти Стефчо, ти си голямо магаре. А, ето го, Мидас. Айде, хора, чао. Аз тук отваря мене. Той е беше щит. Той е беше щит. А, вече лепнах. Аз отдавна лепнах. Е, защо? И, защото не знам, че ляхо да ям. Не играм сега в дул склад. Аз убих Мидас. Аха. За тебе е дръмгана, за мен е целия сейф. Ще видим тази работа. Така. Еми, така се прави по принцип. Ако за тебе е дръмгана, за мен е целия сейф. Ако за мен е дръмгана, за тебе е целия сейф. Ще видя в кого има в сейфа. Как можах да си взема така кръв? Хайде.
Тука нямаше ли други хора? Нямаше ли хора? Май не. Павта бутангест! А сигурно и кемпът в сейфа. Пай се да не ни кемпът. Ай, джиджи. Сложи ги грешно, сега ще ходиш да едитваш. Пай се? Лили, свали ти шилда. Айде, че идват. Дай, дай! Дай за мене ще сейфа, бе. Шмига. Ти варди тука да не... Значи това го искам. Това трябваше да за мене, макар е. Това... А, ела тука, ще метки идвам. Ела вътре. Метки идвам и чупи метия. Да, окей. Стой! Аз ще пина и едни минита. Че да съм на още малко. Пай се, не! Ето ги, букучите. Свален шилд долу. Нок. Идват още! Стечо! Убий го. Не си нормален! 66 на единия, 33 на другия. Още 33 на малко са и двамата. Хилай. Не, няма да може. Ще ме довършат. Ела назад, ела назад, ела назад. Ела, се скрия. Давай назад, идват. Давай назад. Да. Машинката ги бие, машинката ги бие. Машинката ги наеба, машинката ги нокна. Да ви... Оби го. Ама и ти умря. Е, да. А как го уби? С ракетлончера. А ти как умря? Той ме уби. Че, ти дай реди, аз случим да го направя надолу. Стефчо, кажи в следващия сезон чао на Дъгрото, чао на Лейзи, чао на Agency, чао на да... Дъшарк. И още градове. Дъшарк, да. Ей, Дъшарка беше много готин. И скачаме се за Дъшарк. Аз съм Грото. Окей. Okay. Не Грото съм аз. Окей. Okay. Какво е то е? Ел Труко Чире 22. Познаеш ли го? Какво? Някакъв такъв човек, който играе в Fortnite. Някакъв влезна ли? Не. Но Грото има хора. Той при мен е май има хора. Няма да има вече такива... нито... скара, нито граплера.
Къде, кога? Следващия сезон. Да. Няма да ги има никога повече. Той е тъпичко, ама. Да. Пистолет. Съм най-голем. Е, син. Е, да. Се съм като за първо оръжие много добре. Емка, зелена. Синьо СМГ. А, зелено. Аз сега съм доста добре с оръжието. Аз само дед нямам помпа. Ама отивам да се бия. Аз съм бая добре с оръжие. Син бърз или синьо АК? АК. Аз управих Скай. Аз тук още не съм отворил един час от дъгрот. Аз съм се маскирал като такъв и бъде. Ботка. Трима съм. Не се... Махни се, бе! Ще ме разкриеш. Готангис. Ти сега можеш да си направиш златен скар, нали знаеш? Мхм. Но... Ето го е там. Да. Има златен чест от дясно. Вземи златен чест и тогава. Да. Тапа, нали нещо хубаво ще се падне. Почвам ли го ламим? О, тук има хора? Не, вземи синьото SMG. И го спойми глави. Спойми му глави с SMG-то. Не, не. Той ако дойдат хората тук да го гръмнат. Ако бутангисите не са ги гръмнали, де? Гръмнали са ги. Давай, давай, бий го. Ма тук, тук чувам три стъпки. Давай с SMG-то, с SMG-то! Добре, така става. Как с SMG-то е? Това бие по 82 каска. А, тая машинка е мраза. Ай! Да те тракам. Има хора! Изключиха тока! Да. Давай бързо и се умитай. Ти си. Нали? Кво? Трябва да събера метки да бъде. Че ама е страх да излязам. Отиди през туалетната. Ще се озовеш в един храст. И ще сложа лончпад и ще избягам.
моля се да няма хора тука. Добре. Значи тук, ако си намеря помпа, съм добре. Аз имам по-хубави графики. Обръщай се, не мога да виждам дали има хора. Кво? Аз мога от тук да видя до Steam и Stacks дали има хора. На моите графики. Да, да. Да, честно ти казвам. Айде, има ли хора? Нищо е не намесва, така не мога да. Не. Със сигурност. Отдолу има. Да, е там. Ляво, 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 долу, ляво. Да, до оградата. Дясно. Не, там не го е. Да. Не, в по-ляво долу има. По-ляво долу, по-ляво долу. 27. По-ляво долу има един човек. Не, не. О, това ака го се дига. Там наистина ли има? Да. Ако не избяга, не. Няма никой. Аха, ето, е, там... казах ти. Почнава да бягам. Мале, къв съм крив. Да, ще мисля всичко. Беги, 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 бързо, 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 бързо. Подно, не се грам нас бомбата, е. Ах, пила, пила. Беги, че ще ме свали бомбата. Айде, 82 каска. Ти скерим някой, Виктори. Бяха... А тебе, какво те уби? Двама... такова... Elite Agent. Единия беше Elite Agent, другия беше такова... Горе сте кача на High Ground. Другия беше такова... Recon Expert. Ти зона ли си? Да. Да. Вече зоните ги направиха много големи, брат. 20 човека гей, каква зона. То това е машината на Мидас, там където е той. Да, да, той прави такива големи зони. Тя първата зона е по-голяма от мапа, брат. Аха. Не видя ли го? Аха, за всеколко. Ако може да не стрелям при... Мале са, а какво съм кри... Как съм кри... Колко съм кри... А27? Аз съм много добър с това, ама ако си го беше направил на скар за 20 материал. Аз бате, ако бях с скар до сега съм ги гръмнал и двамата. Нок. Дай миниган! Фаз има по много... Фаз има по много! Ама ако беше и малко по... Но ако беше по-точно...
Ако беше по-точно, щеше да е най-доброто оръжие в играта, според мен. Чай, хора, си вземем уния минита, дето тоня там. Бягай към зона. Точно 450 XP ми трябваха за... Лънчо ще си го пазал, нали? Да си го пазал. Да. Няма го използвам сега. Значи трябва. Вземи чиста във водата. Изпълнил ли си мисиите за черния или белия Мидас? Не. И аз съм го направил само златен. И аз. Оп, хора. Ви чувам ги. Зад мене ме ръшкат. Аз с тези слушалки, деца ми от телефона. Аз е там горе, ще се качим на хайграла. Оф, тия също ще се качват. Няма ги да качвам, защото са двама. Те ще искат горе да вземат хайграунд смешниците. Влез през окото. Не, аз това ще правя. Ох, пак чувам хора. Бил дни. Ще пробвам без да билда. Ама си малко материал е. Как малко бе? Е, какво? 750 материал имаш. Не, 800. Даже. Ще хова си праскар. Хайде да е. Яба. Оп, капа. Тук не съм ли убил ботовете? Капа! Капа! Тука са хората, макарай! Готов си! Оф, тука има и хора. Подпалвал мигана. Минигана подпалвай. Да палим ри. Палим чоптера. Идим да ме нема. Беги! С 300! Ето тук над водата да бегаме. Че ако не да скачам... Няма мора е, лесници. Няма мора е, лесници. Че, сега ще гепим една лодка. А преводно средство ще вземе. Ще вика яба, яба, яба. Опа! Ай, ще пускаме нито в спит. Лезем ли от барачката тук? Палим колата, идим на мене, ма. Тия папа ме стрелят, те рачи. Ей, лешни гаден с недора само. Тук сигурно ще има някакви хора. Има шанса да направи някакво виктория, ама... Е малък. Те са 6 човека. Е, 6 човека, 6 човека, ама... Но, айде, мерси за лънчпада. Да лънчвам ли?
Давай нагоре. Фо? Давай нагоре. Да вон фо? Да. Започвай да ходиш нагоре. Да видим, презаредено ли всичко. Капа. Е, там горе трябва да се качим. Капа! Капа! Само не дайте да сплитвате, смешници. Капа, откъде стрелете? Гледай каква база са си направили там лежниците. Даже и хеликоптер, направили са си място за хеликоптера, го паркират. Моля те, зоната да е в мен. Моля те. Зоната е при тях. Глед, виж ли каква база си направили лежниците? Да. Ама имат и хей снайпери смешниците, така че това е малко притеснително. Е, че им тук да отварям. Ако не направим виктори, па поне да... Ми е кеф, че съм си изпълнил две мисии днеска. Ама аз не трябва да ходя на там, ама карай. Ще правим яба. Ааа! Той беше болезнено. Не! Не ми буди! Аха, ей там. Аз ще стрелям така, ако целим, нека го целим. Сцели хеликоптера с минигъна, за да може да се подпали. Как те издрънчаха. Чакай секунда. Ало? Дори. Трябва да спирам. Чао, Голан. Спири играта, ваше време, Дифи. Спири портите.